Аз от танците влязах в фитнес сферата. Работих и живях 30 години в Германия и там са Твое победи, православным християнам, насопротив. Да дойдете при нея да я разпитате малко повече. Тя е много интересен човек. Няма да изброявам всичките сертификати за тренировки и така нататък, защото няма да ви стига